Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Аз ще купя подаръци на жена ми, на детето. И не само. Стартови джакпоти от 1 и 2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкият тото пункт. Готови ли сме? Пред вас е наставника на Ботев Пловдив Николай Костов. Направо за въпросите, да почнем ли? Направо за въпросите, да. Тъй като долу... Заповядайте за въпросите, да. Непосредствено преди мача. Коментар ако за мача и... Единственият начин, по който можехме да загубим мача, е това, което видяхте. Да получим гол, оттам противника да затваря пространството в своята половина, да търси контратаки, да накъсва играта с много нарушения тактически в средата на терена. Така и се получи. Това е коментара ми за мача. Сменихте тримата лидери на отбора. Това като на задание ли беше към тях за играта ми? Не, това е решение, което е съпътствано с тяхното поведение по време на самия матч, тъй като очакванията от нашите играчи, както казахте, вие лидери, са по-големи. Но тия предсказуеми действия, които бяха в матча, доведаха до тия смени. Вариативност нямаме много голяма. Имаме нападатели, тия, които бяха, които ги замениха. Не се променя нищо, така че не е за назидание. След тия смени не са за назидание. Те са смени, продиктувани от факта, че тия играчи играха под своето ниво. И под очакването, естествено. И долу в интервюто се показвате, мисли, че е възможно допускате по-скоро някои от играчите да се подценили до боя. Аз мисля, че още преди самия матч си ги сметнаха нашите играчи тия три точки като сигурни, тъй като ние непосредствено преди началото на шампионата изиграхме един приятелски матч с Верея и доста леко така преодоляхме противника в този матч и може би е имало някакво подценяване. Макар че би трябвало да не е така, след като видяхме, че отбора на Верея победи ЦСКА и то точно по същия начин, който победи днес нас. Други въпроси, колеги? Говори се долу за напрежение, което имало между вас и Тодор Андреев на скамейката, да кажете какво се е случило. Абсолютно никакво напрежение не е имало. И даже да е имало, то не касае още никого. Аз няма как да разказвам и да е имало такова напрежение. Това е работен процес, където винаги се създава такива отношения, примерно изисквания към футболистите да са по-добри, да са по-концентрирани, да са по-отговорни, тъй като нали имаме и капитани на отбора и така нататък. Това е. Пожелавам успех на Верея, на играчите на Верея и ги поздравявам за това, че се бореха от първата до последната минута и използваха нашата дезорганизирани действия в първите минути. Добре, колеги, да благодарим на господин Костов.